правим нашата дискусия. Се позволяваме така на Румен Калчев да изкажем на това, след това бъдем да дискутираме. Всеки политически промени, идеологии и хората. Добрината клетка на обществото.
толкова устойчива единица. Наименованието случая е първото предание, което художник получава за да мине стъпи в екологическата тема, която също така вече не е издължително условие. Пейзажът в рамките на стартативните творби от изложбата е представен всичките му разновидности, градски, природен и индустриален. Още 60-те години той се върка в най-предпочитания жанр, като постепенно измества дори тематичната картина. В рамките на художествените институции даже стимулира като най-безопасен вариант на демонстрацията на индивидуализъм. Освен това, благоприятства за увеличаване на многообразието, което се стреми да се наложи като метод за преодоляване на класическия социализъм и изкуство. Главното разнообразие, което ни представят организаторите на изложбата, включва както типичните безкрайни бурчански поля, така и съвсем нележиращи пейзажи от други български кътчета. Специфично изпълнение на този жанр, съчетанието между пейзаж и портрет, като в картината еднакво доминира както пейзажа на фон, така и човешките фигури, на чиято портретни характеристики, както се обръща също особено внимание. Чистият портрет е по-малко застъпен като жанр, но за сметка на това показаните творби носят силен емоционален и експресивен заряд. Любопитен момент е, че има към него се ориентират авторите, които не са затвърдени и не са спрени между визията си стил, който е лесно разпознаваем дори от тези ранни творби. Голямата композиция предоставя интересна трансформация вследствие на отсъствието от търсване на противоепидемиологическата си натовареност. Изложбата открива на автора, които са типични представители на този жанр, подходят от десетилетия, представящи същите монументално въздействащи Белязваме също така и картини, чието персонажи се наближават по-скоро към конкретната характеристика. По-слабо се стъпи на натюрмортът, който се наблюдава в съчетанието с интерьер пейзаж, тенденция да тече точно 30-те години на 20-те век. Изложбата се представя и автори, които са също са аниматични за този жанр. Скулптурата е широко застъпена на портрети, сметка на композициите. Откриваме по-скоро кавалетни произведения в малка пластика. Графиката и рисунката са представени повече от фигуралните позиции, от трети от колкото пейзажа. Това, което ми направи впечатление, гледайки изложбата, изключително съвременно, колко актуално звучи това вашето произведение и днес. Темите, които са на мапа, добре се остават константно за човешките взаимни отношения и родата майка. Без значение какво ни е, с какво ни бега за историята, в каква е економическата ситуация и политическите положения. Повечето художници продължават да се вълнуват все същите постулати. Биха изобразили същото бурчански пейзаж днес така, както сте го нарисували тогава. Всякаш непостоянна величина се остава творческия талант, който ни позволява да открием, да открием още тогава художниците, които днес представляват съвременната българска живопис и хореография. Стилът остава винаги разпознаваем преди време, от новите творчески умения и личното натрупване, което авторът добива. Той не може да бъде прочутан през пилната, никаква идеология или обстоятелство, а само подобива гъвкавост, чрез която успява да изтегне опитите за налагане на някакви правила и така да създаде необходими художествени потенциали. Гледайки изложбата едно десетилетие, е неизбежно да стигнем до тези изложби. Именно за това подобни проекти заслужават да бъдат подкрепени. Не само поради възможността си времени зрител да се познае с едно време, за което може би има грешни представи, но и за да се увери още веднъж